Мисля, че съм казвала и преди, че една от големите ми страсти е модата, много повече отколкото козметиката и грима. Разбира се, интериора и декорацията са на първо място, но веднага след това е модата. И се замислих, че доста рядко правя видеа, свързани с мода и туалет, и правила съм едно или две, но със сигурност мисля да започна да ги правя доста по-често. В това видео реших да комбинирам нови придобивки от сайта SHEIN и ROMWE. Не съм сигурна как се произнася, но също така да ви покажа и как съм съчетала дрехите, новите ми дрехи заедно с някои стари дрехи. Надявам се видеото да ви е полезно и интересно. Знам, че обичате да ви показвам новите неща, които съм си купила. В случая не съм си купила нито една от новите ми придобивки. Те ми бяха предоставени от двата сайта, за да ви покажа на вас. И от SHEIN и от ROMWE си поръчвам и получавам дрехи вече на няколко пъти и съм изключително удоволна, както от качеството на дрехите, така и от доставката. Наистина се доставят много бързо, може би до 7-10 дни идват при мен. Подробности за това колко струва доставката, колко отнема, как се плаща, ще има в описанието на видеото. Също така ще сложа линк и към видеото на Мариета от Marfashion, в което тя говори изцяло за пазаруването от SHEIN. То е изключително подобно на това от ROMWE. Но видеото е много изчерпателно и много детайлно, за това ако не ви се чете в моето описание, отидете и изгледайте видеото на Мариета. Много е приятно и е много интересно и, разбира се, полезно. А сега нямам повече да бърборя, започвам да ви показвам какви са нещата, които получих и как съм ги съчетала. Първото нещо, което си избрах от сайта SHEIN е ето тази рокля. Много е красива, ще видите след малко, тя е с паднало рамо. Знаете, това ми е едно от най-любимите неща за блузи и за рокли. Много е красива и цветна, също така е от много приятна такава еластична материя. Ще ви я покажа в две различни съчетания. Първото съчетание ще ви я покажа с бели кецове. Знаете, казвала съм и преди, много обичам да нося рокли с кецове. Това ги прави много подходящи за ежедневието и ми е изключително удобно. Аз не съм голям фен на високите токчета. Нося ги само в крайни случаи, когато събитието е наистина специално. Та в първият вариант съчетавам цветната рокля с бели кецове. Един от любимите ми клъчове от Style by Joe, който всъщност е червен. По роклята няма много червено, има по-скоро розово, но има и оттенъци на червено. За това си подхожат определено. И отгоре сложих любимото ми кожено яке, което е от магазина... Един момент, сега ще ви кажа. Mix! От MaxBG сайтът. Линк към абсолютно всеки продукт и откъде може да си го закупите, ако все още се предлага, ще оставя в описанието на видеото. А втория начин, по който ви показвам как може да носите тази рокля, е като блуза. Звучи странно, но аз изключително често превръщам поли в блузи или рокли в блузи. Та така и тази рокля направих част от един малко по-интересен туалет, съчетавайки я с ето тези черни дънки, скъсани тук на колянцето, от Бершка. Отново с чантата от Style by Joe, кожното яке от MaxBag. Но за да е туалета малко по-различен и леко официален, го съчетах с ето тези боти, които са ми от Pimki, за тях съм говорила също преди. А сега ще ви оставя да видите как изглеждат двата туалета. Което си взех от SHEIN е ето тази блуза. Тя е малко по-официална, в много приятна материя. Има ципче отзад, но това, което ми харесва,
разбира се, отново е падналото рамо, но не само то, ами може да видите как е на едни ето такива като планинички. Не знам как да ги опиша. Тя всъщност идва в комплекс с кола, което може да си сложите на талията. Нея също ще ви покажа в два напълно различни варианта. Първият от които е в съчетание с ето тези светли разкъсани дънки, които си взех от Ромби, т.е. бях ми предоставени от там. Много са хубави, за първи път рискувам да си поръчам дънки от китайски сайт, защото с рокли бузи ми е някакси по-комфорт. Винаги с дънки е много трудно да си оцелите точния размер. Тези дънки са в размер M и ми пасват идеално. Много са годни, малко са по-късички и навити, което аз много харесвам, с леко висока талия, което също много харесвам, и са разкъсани, но не много. Първият начин, по който може да носите бузата, ви показвам самата буза, заедно с дънките. Коланчето превръщам в коланче, но не на бузата, а на самите дънки, защото бузата я слагам вътре в дънките, тъй като те са с висока талия, според мен седи много красиво. В съчетание с блестящите боти от Пинки и отгоре с ето тази много моя любима жилетка. Много любима моя жилетка? Много ми е любима тази жилетка. А тя е от сайта Forever... Не, Forever 21, Forever 24, нещо е такова беше. Говорила съм с него, има го онлайн. Мисля, че е турски, много често си пазарувах от там от Виена, но подобни жилетки съм виждала и в Forever 21 да се предлагат. Та първият туалет е с тази много готина и дълга, удобна, мекичка, топла жилетка. Във втория туалет, в който фигурира блузата, е, разбира се, самата блуза. Коланчето не е използвано. Съчетавам я с черни дънки. Това е класика, черна блуза с черен панталон, но разбира се, трябва да вкараме и малко цвят. Аз не обичам всичко да ми е черно. Затова отгоре слагам и любимото ми дънково яке, за което също съм говорила. То е от Страдивариус, мисля, че и към него ще оставя линк, ако го има още, ако нещо оставя линк към сайта на Страдивариус, защото винаги има много хубави якито там. За да си пасне нещо с якито, тъй като той е в доста изтъркан деним, светло-синьо, тъмно-синьо, но има и доста бяло, слагам и белите кецове и комбинирам с нещо шарено като акцент, което е ето тази плетена чанта. Говорила съм за нея, тя ми е от Пинки, но това, което ми харесва е, че по нея има бяло, което значи, че ще се върже прекрасно с белите кецове. А сега вижте как изглеждат двата туалета. Нова придобивка от Shein е ето тази уникално красива блуза, отново с паднало рамо. Мисля, че не се изненадвате. Тя изглежда ето така. Много странна материя, в смисъл такъв неразтегателна, може да видите каква е, тъничка, но това, което не ми харесва е, че много се мачка. Това ще трябва да се глади абсолютно всеки път преди носене. Аз мразя да гладя, но ще се преживее, тъй като блузата е много красива. Може да видите, ръкавите са малко по-къси, тук имат... Нямат ластик, но са така късички, са като балонче. Страхотни описания на дрехите, нали? Както и да е, ето тук има много, много красива бяла дантела. Първият вариант, в който ще ви покажа тази буза, е в съчетание с черните дънки, къде отидохте. То така е, като се затрупам с дрехи. С черните разкъсани дънки от Bershka. И отново в съчетание с лъскавите боти от Pimp. Съчетавам я и с чантата ми от Yoshop. Те са горе-долу близък цвят,
така по-надалече ще ги държим, но в съчетание с панталона и с обувките тоалета става малко по-така официален. Но заради дантелата ми се искаше да комбинирам блузката в някакъв по-сладък такъв и кукленски тоалет, което не е нещо, което нося често, но затова реших да я съчетая с ето тази пола от Forever 21. Тя е доста тъничка и отпред е малко по-къста, отколкото отзад. В случая ми, че това съчетание може да стане с абсолютно всякакъв вид черна изчистена пола. Тази е с малко по-висока талия, затова и мога да загаща блузката вътре в нея, което я прави още по-красива. Отново комбинирам с чанта от Yoshop, защото просто си вървя. И за да стане кукленски тоалета, слагам белите кецове. Ето, виждате ли поли, рокли, официални, неофициални. Слагам кецове и въобще не ме интересува, не знам, много сладко ми излезат и ми е много удобно и комфортно с тях. А сега вижте как излезат и тези два тоалета. Следното нещо, което си взех от сайта Shein, са дънки. Ето едни дънки от Ромви, светлите, които доста добре се получи тази поръчка. И съм изненадана от качеството и че изглеждаха същите, каквито бях на снимката. Но си взех и от Shein. Между другото и в двата сайта се продават доста еднакви неща. Според мен една фирма ги държи или нещо такова, не съм сигурна. Но да, поръчах си още едни дънки, от които също съм много доволна. Всъщност в сайта седяха доста по-развлечени, такъв тип бойфренд с махнати дънки, но на мен ми седат така по мен прави, което не е лошо. Не съм държала достатъчно бойфренд, просто ми харесаха на снимката, хареса ми цвета и ми хареса това, че са доста неглиже. Ето тук има една връщица и се връзва с малко по-висока талия, джобчета и също така са по-късички отдолу, което, както вече казах, много ми харесва. Първият тоалет, който ще ви покажа с тези дънки, е в съчетание с ето тази тениска, която ми е от Forever 21. Избрах нея, тъй като тя не е в чисто бял цвят, ами един такъв по-кремово мръсен цвят, мръсно бяло. Но изключително много се доближава до връзките, които и те са в такъв цвят. А и заради високата талия на дънките, исках да сложа тениската вътре в тях и да ги завържа, защото това има чара според мен. Този тоалет комбинирах с ето тези много любими мои обувки. Имам ги също в цвят бордо, които са ми от Stradivarius. Мисля, че още се продават, не съм сигурна, взех си ги миналата година. Но избрах тях, тъй като подметката им, не само защото са стари и носени, но по принцип подметката им не е чисто бяла, отново в един ето такъв мръсно бял цвят, като връзката и тениската. Съчетавам ги с плетния шарен клъч, тъй като той ми се връзва плетенко с връщицата и с тениската, която също е малко по-релефна. И разбира се, доброто старо дънково яке, което си отива с абсолютно всичко. Ако нямате дънково яке в гардероба си, какво правите с живота си? Трябва да имате поне едно хубаво, може да е изчистено, в светъл цвят, може да е тъмно дънково яке. Аз нарочно съм си взела такова, което да съчетава различни цветове деним, за да мога да си го нося с всичко. Проблемът е, че не мога да го нося с шарени неща отдолу, защото става много шарено. Както и да е. И за да ви покажа, че дънките могат да се носят и с по-дълга блуза отгоре, т.е. акцентът да не е върху високата талия, ги комбинирах с една много развлечена и дълга блуза. Тя изглежда ето така в много тънко плетиво. Всъщност ми е подарък, не знам откъде, няма етикет, предполагам, че е от някой от тези малки сладки магазинчета, които ги има, например, по Красно село, аз много обичам да си позрувам от тях. Както и да е, съчетавам дънките с тази развлечена блуза, за да се акцентира по-скоро върху правия кръчон на дънките и техния цвят. За да разведря и освежа тоалета, слагам и белите кецове от Yoshop към тях, за да не са единството бяло нещо и да не е странно. Ги съчетавам отново с плетения клъч, който по него има бяло и
може да видите, много добре съчетават. И особено, сега ще хвана и с блузата. Перфектно! Оставам ви сега да видите и последните два тоалета. Това беше видеото, надявам се да ви е харесало, нещо напълно различно от обикновените видеа, които правя. Много ми се иска да ми кажете отдолу в коментарите какво мислите за този тип видеа, гледали ви се нещо свързано с мода и туалети. Ако имате идеи, споделете ги долу в коментари. По принцип мисля да започна цяла серия от видеа как да носим, т.е. как да съчетаваме, например, бяла тениска или бяла блуза, или как да съчетаваме дънковояка, или как да съчетаваме и да носим черен панталон. How to style видеа. Не знам дали разбирате за какво говоря, дано да разбирате, кажете ми какво мислите, дали ви се иска и ви се гледа да направя такъв тип видеа. Ако се интересувате от някои от продуктите, линк към него ще има в описанието на видеото. Не забравяйте да отидете и да изгледате видеото на Мариета, за да разберете повече за доставката, цените и така нататък относно сайта SHEIN. Ако видеото ви е харесало, харесайте го, не забравяйте да се абонирате към канала ми и да ме последвате във всички социални мрежи. Много ви благодаря, че гледахте, целувам ви, прегръщам ви и до скоро. И сега вече мога да отида и да видя кой ме търси. По телефона! Пил съм две кафета днеска. Сигурно за това съм в такова настроение. Но разбира се, трябва да сложим телефона ми звъни. Но няма да отида да го дигна, тъй като имам съвсем малко от това видео. Защо за телефона ми звъни с тази песен? Бях си сложила много готина песен на Maroon 5. Стига де! Каква е тази упоритост? Разкиле. Така!